Започнахме обновяването на мострените кухни в шоурума ни. Ще видите нови цветове и финиши, които ще покажат и новите тенденции в интериора. Ще покажем много улеснения в кухнята, които носят удобство и много удоволствие в работата. И днес ще ви покажа първата ни нова мостра. Тя е комбинация от Perfect Plus в любимият ни цвят лава и новият орех на Манхатън. Подобрените повърхности на антифингърпринт покритията задържат много по-малко мазнини и замърсявания и са още по-лесни за поддръжка. Обикновените дръжки са заменени с вкопани профили, които придават много по-изчистен вид на кухнята. Цвета им, разбира се, е в любимата ни лава и се слива с вратичката. Групата от високи колони събира всичко, което има в едно домакинство. Достъпът им е улеснен с вътрешни чекмеджета и удобни механизми. Позицията на рафтовете се регулира в зависимост от нуждите. Най-вълнуващото е, че вече има хладилници за вграждане с широчина цели 75 см. Ноуте направиха колони с увеличена широчина и това вече може да го видите при нас. Тъй като много често кухните са в едно пространство с дневната, оставихме открити рафтове, за да може да придадем малко по-мебелен вид на кухнята, а и да намерим място за кулинарната литература. В цокъла има допълнителни чекмеджета, които оползотворяват всеки 1 сантиметър в кухнята. Острова е чуден, защото едновременно събира миенето на съдовете, подготовката на храната и мястото за готвене. Има много място за съхранение и място за сядане, ако добавим маса. Това е само началото. Има още толкова интересни неща, които сме поръчали и ще ви покажем съвсем скоро.